shit. Let's see who will win this match. Will it be Stanislav Chakarov or will it be Raul Albiol? What do you think? Do you think Raul has even the smallest chance of winning this game? Oh, beautiful. Absolutely beautiful. Lionel Messi strikes in 22 and Stanislav Chakarov has the lead. It's a wonderful finish from Chakarov, isn't it? Здравейте, приятели! Как сте и добре дошли в моя канал? Вашият FIFA учител Wikipedia е тук. Първо мислих днес да кача следващия епизод на нашите серии, където цъкаме кариера. Обаче, видях, че има много голям интерес към отварянето на пакети. Знаете, вече качих един такъв епизод в моя канал и реших днес да кача още един. Днес ще разделим отварянето на пакети отново на две части. Първата част е в английския канал и веднага като изгледате това видео, отидете и там. В този канал ще отваряме пакети за 1350 FIFA Points. Но преди да започнем, искам да ви благодаря за уникалната подкрепа, чето вашите коментари. Отговорих на всички без тези от последното видео, просто вие сте номер едно. А сега се надявам наистина да имаме късмет. Започваме! Айде! Първия пакет. Central midfielder, Twine Half, Henderson. Не започваме добре. Да се надяваме, че следващия пак ще бъде по-добър. Айде. Айде и ей. Кой е това? Бразилец. Борусия Мюнхенгладбах. Рафаел. Лошо. Рафаел. Иван Лансини. Айде, трябва ни някакъв скъп играч. Какви са тези всички играчи за по 1000, 2000, максимум 3000? Айде, нека ни се падне нещо по-качествено. Да, със сигурност това е по-качествено, нали? Даже не е рядък играч. Нямам думи. Паднаха ни се 5 играча, които дори не са редки. Браво. Айде, следващия пак. Айде, ей. Нападател Англия, Уест Хем, Керъл. Добре, защо ми е Керъл? Кажете ми, 67 пейс, вижте му само бързината. Супер безполезен, супер ефтин. Еми, нямам думи. Айде, следващия пак. Това е Джон Оби Микел. Вижте отново, вижте просто 55 пейс. Ние вместо да прогресираме с отварянето на пакети, нашия смет става все по-лош и по-лош. Така, приятели, останахме с 600 FIFA Points, което означава, че можем да отворим още 4 пакета. Ами нямам думи, просто страшен кръг съм явно. Страшен кръг, нищо не ми се пада. Ето, това сега е Фонте. Добре, 83, но е ефтин. 54 пейс. Ами то наистина, приятели, всеки следващ играч е по-бавен от предишния. Това нормално ли е? Според мен това въобще не е нормално. Айде сега. Не! Това трябва да е някаква шега с мен, наистина. Вижте какво става. Дори по-бавен от предишния 35 пейс. Добре, следващия кош е силно ще мерите Захер. Следващия той май имаше 27 пейс. Нещо такова, няма да се очудя сега. Айде ей, дайте ми мерите Захер да, нали, ебавката да е пълна. Нападател, Испания, Аспас. Ужас, няма. Изглежда, че няма да пакнем нито един скъп играч. Това е направо ужасно. Еми, това ще е последния пак. Последния пак, приятели. Нека да видим. Айде и ей. Супер, завърших на видеото. Завършваме с играч, който пак е супер бавен, дори не е рядка картата. Супер ефтин. Ами честно да ви призная, приятели, аз просто нямам думи за нашия късмет. Просто аз нямам какво да кажа, оставам коментарите на вас. И все пак надявам се, че това видео е било забавно за вас, приятели, харесало ви е, защото на мен въобще не ми хареса. Нямам думи, нито един силен или скъп играч не се падна.
просто ужасяващо отваряне на пакети, наистина. За последни новости около мен и моите FIFA 17 видеа, последвайте ме във Facebook, Twitter, Instagram, всички линкове са в описанието. Ще се видим отново утре, приятели, и ако нямате търпение да гледате следващия епизод на нашата кариера серии, палци нагоре, можем ли да достигнем 500 харесвания за този видеоклип? Ще бъде наистина уникално. Чао, чао!